Въоръжените сили на Сърбия получиха 4 изтребителя МиГ-29 от Беларус. Това съобщи сръбският вестник Политика. Вестникът отбелязва, че Сърбия планира да модернизира изтребителите заедно с други 6 подобни бойни самолета, получени от Русия. Беларус предаде на Сърбия 4 МиГ-29, така че в обозримо бъдеще Сърбия ще има ескадрила от 14 такива самолета, пише още сръбският вестник. Също така изданието отбелязва, че по време на неотдавнашно посещение в Русия, министърът на Сръбското министерство на отбраната Александър Вулен е обсъдил с руския си колега Сергей Шойгу закупуването на нови хеликоптери за нуждите на сръбската армия. По-рано Вулин заяви, че Сърбия обсъжда с Русия и Беларус доставките на изтребителите МиГ-29. През есента на 2017 година Риафан съобщи, че на летището в Липецк руските военновъздушни сили и сръбските ВВС са провели съвместно учение преди полетните тактически учения.